Броят на хартиените бюлетини е различен за всяка община в зависимост от избирателите. 9200 приемаме бюлетини за кмет на община и кмет на общински съветници. 5700 за общински съветници, 5700 за кмет на община. Най-много бюлетини са отпечатани за община Смолян. Бюлетините са от няколко вида: кмет на община, общински съвет и 23 кметства. Тиража за кмет на община и за общински съвет е 35 500. Вече за съответните кметства е различно. Къде 400, къде 100, 200 и така нататък. Зависимост от броя на гласоподавателите в селата. Хартиените бюлетини ще се съхраняват до деня преди вота в помещения във всяка община, определени със заповед на областния управител. Помещенията предварително са обследвани от служители на МВР, пожарна безопасност и защита на населението. В тях е монтиран и сигнално-охранителна техника, СОТ. В помещенията още днес бюлетини ще, за всяка община ще бъдат доставени, складирани и охранявани по места. До предаването на бюлетините и ролките на секционните избирателни комисии, помещенията се охраняват и от жива физическа охрана от служители на МВР. Съгласно предварителните избирателни списъци, общия брой на гласоподавателите в област Смолян е 94 661.